Видно? Запли, вървете се. Господи, дека бръзате ви? Никъде не бръзвам, просто да си пусна вода. Бръзваш, видя ли, знаеш колко помина? По колко се пееш? 67 пълове, а знак от 40 свързано и 50 много. Ти гледаш ли знаци тук? Ти го знак, Тук много народ бръзва в водата си стоп. Там дека бръзвам. Какво е место тук, трябва да полека, можеш да удариш някой, има мотори, точно. Смело, приятел. А и как сега не носиш? Какво така, папато? Виж ли от човек? Поминаш с как сега? Да прави как сега до дома. Ами ти си пиян пил. Не. Де думи да видим я? Ти кровици ядел, бе. Ти кровици ядел, бе, пил. Не, а кебапите не ги всеки. Абе какви кебапи, бе, следуйте, това мял хнеци, не можеш. Има ли документи това мотор? Не. Няма, станувай. Още мотор, ще дайте носим станицата. Не можем бръзнам Абе, водата. станувай, ки вика голяк. Вола, каква вола? Заби ти вола, бе, тук ги направиш. Вода, Изкусим от събракял. Още мотор, ще тук колята ти взем. После ги да не го стане. Не, кажу ти на место, давай. Колята ти взем мотор. Коля, взей мотор, ще дайте носим, бе. Паркирайте. Ей, всеки ден такви, бе, избират хори за сцена и не знаят колко да пият. Попродавам, не искам моят скок, и аз не пъти ще разбра. Ти наредите, какво ти правя там, не го Абе, няма, я, бе! Имаш ли, бе, ти? Бати семафоро, бати се! Ляле, Савено! Хайде, дам се от и малко джаби. Ляле, мора, бе, Савено! Туда си имам! Айде, Чекам я тук сега. добро. Айде, хвала Богу! Айде, бой! Окей, наред да го сме, да, какво стане? Дека ме чуеш? Семке си тук. Оди, ама бързо се враги. Бързо, Оди бързо. наредко не може да чека. Бръзвам.
Ако има гужва, върни се. Плоски горе сме там, ако сте. Не може да чакаш там. Няма време за чекане. Я си на пикник. Да не видите на това, да върне. Добре, господин. Добър ден. Де ходите? Тук ни сори. Как ти господин? Завали се едно. Добре, до пръсто ovaj факт. Ти кой си ми познат на мен? Не. Не. От негде ти сусемките ще ми избега. Сусемки, кога сега ще дидеш? Не. Ти си дай, станувай, всеки те вода мотор. Стикнувай на мен, това беше от друг мотор. Не съм бил аз, грешка си го Станувай, няма се прави много баш, айде. Не. Не съм бил аз. Ти беше, айде. Не. Ти беше и кажуй, станувай кьодове. Айде да станувай ти на мен, ки кажеш, паркирай тук мотора кьодове. Останете, айде. Ей! Хайде, чуй. Няма да познава. Аз от тера си ми става. Такива като тебе има и всеки ден. Дръжте! Павам Семки си. Сенки си купиш? Да. Ти сега ще да ме вземеш мен, а? Не. Сей, тук, як ти ще ти купа сенки? Ай. Ей, пак да ме Kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. Stoka ume da nervira, gutaj šta ti se servira. Kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. Kako je... Деца, да не обидят сега, ще стоя тук с мотор. Но, дай с мотор. Украдвам ми мотор, дай. Какво на жената? Какво на жената? Ако е на жената, аз ти ги обърна в ласкария, пръсам. Пръсам, морда, чакай си тук. Гледай, що ми направи? Вземай мотор, па ти му оставя жената.